Тоест, ние написахме национална стратегия за интеграция на ромите в България. Една година тази стратегия, национална стратегия се прие от парламента и стана задължителна за всички институции. И общински стратегии, всяка една община, общинските съвети гласуваха тези планове за действие и областни стратегии. И какво се случва? Няма последствия, няма последица от това, няма видим ефект по отношение на интегрирането на ромите. Да, имаме виждане и концепцията, която разработихме, с която кандидатствахме пред програмата, всъщност е част от едно по-мащабно и по-дългосрочно виждане по отношение на, пак казвам, създаването на възможности. Без намесата на държавата, само с проекти и програми нищо не може как да се постигне по-добро, защото трябва да има устойчивост. Може ли 18 000 квартал да няма детска градина? Това е просто ненормално. Може ли 18 000 квартал да не им работи канализацията? Кой век сме? И ето за това трябва да се работи. Тоест, държавата съвместно с ромската общност да прави всичко това, което е необходимо да се подобрят условията на живота. А иначе интеграцията, да, тя е свързана с жилищната политика, първо. И второ, с създаването на различни възможности за заетост. Оттам тръгваме да говорим за образование, оттам здравеопазване и така нататък. Ние имаме планирани доста сериозна поредица от социални жилища, които да бъдат изградени с различни средства и възможности, включително и със средства на община Сливен, за създаване на възможност за излизане на хората от квартала и по-добра битова среда, ако мога така да кажа. Възможностите за заетост са нещо съвсем различно. Там вече говорим за различни политики, които и много сериозен ресурс, който администрацията сама много трудно би могла да осигури, но търсим всякакви възможности чрез различни програми, било национални, било европейски, да създаваме възможности. Оттам натам, доколко те ще бъдат изпълнени и доколко ще отговорят на очакванията както на нас, така и на самите хора. Голяма част от българската общност мисля, че ние, когато не говорим езика си, когато не говорим за това, че сме роми, когато не говорим за историята си, за фолклора си и станем точно като тях, т.е. придобием тяхната психология, начин на живот, традиции, бит, честване на празници, ние вече сме интегрирани. Не, това не е интеграцията. Интеграцията е да запазиш идентичността си, да запазиш своите традиции, да запазиш своя език, своята, ако искаш, и психика, своята психология, начин на живот и да се впишеш добре в обществото си с професията си, начина си на живота, с семейството си. Това е целта на ромската интелигенция. Да се запазиш идентичността, не да се асимилираш, а да запазиш ромската си идентичност. Аз съм горда с дите си, горда съм с произхода си. Никога не съм се крила или не съм искала да бъда друга. Напротив, и аз като Мартин Лутер Кинг, малко шаблонно, но в крайна сметка и аз имам една мечта. Мой народ да бъде малко по-добре. Трябва Министерството да обмисли добре нещата за образованието на ромите, защото е голям проблема. Няма никакъв напредък, макар че напоследък, последните години имаше десегрегация на ромските деца, но аз не виждам никакъв успех. Тръгнахме преди 12-13 години да записваме деца
от квартал Надежда, защото там е големия проблем. Това е гетото на Сливен, едно от най-големите гета в България. И ги записахме в всички български училища на Сливен. Тоест, целта беше да ги смесим с българските деца, да стоят на един чин с другото дете, не само за да получи по-добро образование, но да се опознаят, т.е. двете култури да се опознаят, и българската, ромската култура, защото аз ви казах преди това, че много често, заради това не познаваме, ние се страхуваме от другия. Но това не е възможно. Защо? Аз съм бил наблюдател и съм го наблюдавал това нещо. Отношението на учител към тези деца просто ме е отчаивало. Оставят ги на последните чинове и не им обръщат никакво внимание. А те нали са деца? Те също имат желание да се научат. Като кажеш, че един ром е завършил висше образование, всеки се чуди, ма как може, защото се представя ромите като едни неграмотни, полуграмотни, престъпници, хора, които нямат професия, които само чакат на социални помощи. По наша статистика, пък и по данни на местната власт и на Националния статистически институт, тук ромите са най-образовани, може би, в цяла Европа. По данни на Ромска академия за култура и образование, над 250 роми са завършили различни висши учебни заведения, различни специалности, лекари, инженери, икономисти, учители, психолози, културтрегери, и това е нашата гордост.